Здравейте! Казвам се Златко Енев и съм издател на електронното списание Либерален преглед, което вероятно познавате, ако гледате в момента това видео. Имам удоволствието и бих си позволил да кажа честа да разговарям с адвокат Ирина Алексова, която наскоро взе участие, много решително участие, в един според мен ключовите, бих нарекал, политически мотивирани процеси в тази страна, в която бившият легионер и партиен така активист в последните години след обрата през 89-та, така, направи опит да осъди колектива, екипа на изданието Маргиналия и по-специално Юлиана Методиева по обвинение, че неправомерно е наречен и окачествен с думата антисемит. Адвокат Алексова има значителен опит във воденето на подобни дела, доколкото разбирам, тя е човек силно ангажиран с определени идеи, за което вероятно ще ни разкаже малко повече, защото поне по мое лично мнение, това дело, което може би изглежда силно незначително за много хора, какво сега скарали се там някаква лична история, лична драма, това е за вестниците. Според мен е знаково в много отношения, тъй като тук става дума за въпроса по какъв начин ще оценяваме миналото на България и по какъв начин ние ще го представяме на бъдещите поколения. Нещо, което съвсем не е безразлично, имайки предвид опита на други страни от Европа, които са минали по този път преди нас. И така, здравейте, госпожа Алексова. Здравейте. Представете ни с няколко думи перипетиите около делото. Как започна, какъв е? Искам само да допълня. Янко Марков, освен бивш легионер, е издател на книгата Легионерството. Същия е бил депутат от партия Български демократичен форум. Партия, която доскоро твърдеше, че са преки наследници на Български национален легионерски съюз. Самия той в частната си тъжба се сочи като политик, общественик, т.е. тук не става просто за личности и взаимоотношения. Чисто като юрист мога да кажа, че клеветата и обидата, за каквото той искаше да съди журналистката Юлиана Методиева, разрешава чрез наказателния процес именно междуличностни взаимоотношения. Докато Янко Марков при това за втори път се опитва да реши въпроси, които засягат историята, българската история и някакъв морален извод може да се направи за тази българска история чрез средствата именно на наказателния процес. Това е второ дело, в което той съди Юлиана Методиева, като предишното, което беше неуспешно за него, съдеше целия екип на Маргиналия, пак за подобна статия, тъй като Дянко Марков през 2014 година благодарение на евродепутата Андрей Ковачев беше поканен да посети Европейския парламент. Тоест в някаква степен Дянко Марков ни представя пред Европейския съюз. Повод за да се напишат статиите в Маргиналия, твърдя, че не само статии в Маргиналия излизаха във връзка с Дянко Марков и неговото легионерско минало, е едно негово изказване през 2000-та година, пред 38-то народно събрание, в което той заявява, тук цитирам съвсем коректно какво той казва пред нашето народно събрание. Депортацията на враждебно население не е военно престъпление. Съединените щати депортираха населението от Тихоокеанското крайбрежие, което има японски произход по време на Втората световна война. И никой не ги даде на съд за това. Това не е вярно. Това не е вярно. Фактически не е вярно. Фактически не е вярно. Продължава. Българският народ не може да се противопостави, когато германското командване на Балканите реши, че това е враждебно население, това е втори път повтаря за враждебно население,
трябва да бъде депортирано. И още нещо, което казва. Но тия, които отново изваждат плашилото на фашизма, за да заклеймат хората, които управляваха България в тази епоха и които извадиха българския народ от кръвопролитието и платиха със своята кръв за това. Става въпрос за хората от еврейски произход, които се намират в Беломорска Тракия и Вардарска Македония, която с протокол от 77 година, от 30 юли 42 година, се урежда въпроса за гражданството на хората, живеещи в тези земи. Дава се възможност на всички да вземат българско подданство. Всички, но с една изрична клауза, която е подписана лично от тогавашния цар Борис III, в който се забранява това да стане по отношение на хората с еврейски произход. Т.е. тези 11 433 жени, старци, мъже, бебета са били поставени в невъзможност да станат български граждани и същите, благодарение на българските, на българското правителство, на българската местна власт и включително на комисарството за еврейските въпроси и българската полиция, които организират тяхното депортиране, са изпратени директно в концентрационен лагер в Треблинка, повечето в Треблинка, където загиват. Тези хора два пъти са наречени от Дянко Марков враждебно население. Една негова свидетелка, нарича се сама с себе си, тя нарича историк и журналист, която не живее в България, Даниела Горчева, се опита да обясни на съда, че всъщност Дянко Марков е имал предвид, че това враждебно население, според нея, Дянко Марков имал предвид враждебно за Германия. Враждебно за Германия никъде, абсолютно никъде в неговата реч не е казано. Другото, което представихме по делото, което Дянко Марков се опита вече на края на делото, че в тази своя брошура Легионерството, той твърди, въпреки абсолютните исторически доказателства за обратното, че Легионерството никога не е имало антисемитски характер. Самия той е горещ привърженик, освен на цар Борис III и на генерал Луков, последващия ръководител на Съюза на българските национални легиони. Представихме една снимка, за която той твърдеше, че не е истина, но това е снимка, която е на публикувано издание на Устава на Съюза на българските национални легиони, където той присъства на Луков марш. Луков марш е шествие, което за радост вече трета година, една немалка част от и софийското, и не само софийското общество, българско общество се опитва да се противопостави на неговото превеждане, защото там се събират профашистки, пронацистки движения, някои идват от чужбина, движения, които са забранени в техните страни. Българи почитатели на Третия райх, по време на провеждането на тези шествия, които копират шествията по времето на Хитлер, факелните шествия, често може да се видят младежи, които се поздравяват с вдигната ръка. Вече трета година, благодарение на протестите, Столична Софийска община не позволява провеждането на шествието, но като аз, може би, вече 7 или 8 година съм един от участниците и организаторите на Антилуков марш. За съжаление мога да кажа, че пред очите на полицията и с тяхната мълчаливо съгласие все пак се провежда нещо като шествие и се полагат цветя пред гроба на генерал Луков. За мен е проблематичното е, че Дянко Марков е много възрастен човек. Той се опитва да го направят като икона на антикомунизма и като такъв се представя. Също и Илия Минев, да, който има още по-тежки изказвания. И зад тази икона хора, защото вече не вярвам да само неговото желание, той в преди едно съдебно заседание каза, че той
не го прави това дело за себе си, а го прави за хората, които го поддържат. И за мен проблема е не е вече в много възрастния Дянко Марков, а проблема в хората, които го поддържат и хората, които се опитват да възстановят, да придадат, да реабилитират, да придадат патриотичен вид на тези времена и да реабилитират това време. Именно това е причината, фактически аз да дойда тук и да проведа този разговор с вас, защото самото дело, разбира се, е много важно, но аз бих искал да говорим пред читателите, в случая зрителите на едно либерално издание в България, колкото и малко те да са, за процесите, които протичат в тази страна и борбата, до голяма степен може би водена под повърхността, за оценка и преоценка на българското минало по определени начини. Ще си позволя съвсем накратко да спомена, че такава борба се води в цяла Европа, в източна и западна Европа от много години насам и в почти всички европейски страни. Има огромна, включително и Германия, в която аз живея, огромна борба около това по какъв начин трябва да се оценява специално миналото на тези страни в периода около Двете световни войни. Най-типичният пример за това бяха огромните борби, които се проведоха в Германия покрай издигането на мемориала на загиналите евреи в Германия, в Берлин, който почти всички вече познават и който се счита за, може би, най-голямото постижение на либералните германски кръгове или либералното германско общество в борбата за признаване на отговорността към миналото. Двете гледни точки, които се борят по целия свят, включително и в това дълбоко невеже изказване на господин Дянко Марков, който казва, никой не е осъдил Америка, Америка е осъдена. Американското правителство е осъдено. Още в 50-те години за тези неправомерни изпращания в лагери. Изплатени са репарации на огромна част. Има официално извинение от страна на Роналд Рейган, който поднася извинение към японското население на Америка, което е неправомерно осъдено тогава, обявено за враг. И така, всички тези неща господин Дяко Марков може да не ги знае, но те трябва да се кажат, защото не е вярно това, че останалия свят също като нас, както той смята, нали така, замазва миналото и казваме, то беше много хубаво. Двете гледни точки са следните. Едната е, ние нямаме никаква отговорност за това, което се е случило тогава. То дори е много хубаво, защото ни е предпазило, както в нашия случай, нали така, основната теза, ако те не бяха изпратили тези евреи, ако не биха били много лоялни съюзници на Хитлер, наши тяха да не премажат и да се случи същото, което се случи с Гърция в Сърбия. По тези поводи съм писал другите, няма да се впущам. Другата гледна точка, тази на която съм застъпник и привърженик аз, доколкото разбирам и вие, и Лиляна Методиева, и малцината хора в тази страна, които се опитват за една реална преоценка на миналото, е, че не. Това са неща, които в никакъв случай не могат да бъдат определени като безобидни, не дай си Боже, пък някакси хубави. Това са неща, за които ние, ако не поемем отговорност и заявим, че тогава са извършени престъпления, за които трябва да има морално и юридическа отговорност, че ние имаме задължение пред тези хора, като минимум да поднесем едно искрено разкаяние, искрено извинение, като общество, като нация, като държава, то за нас няма бъдеще. Както при личния, както при отделния човек, така и при обществото, важи едно и също правило. Без разкаяние, без реална раздяла с извършеното престъпление, няма раздяла и с неговите последствия. Човек си остава прикрит мошенник. Това като така обща, да речем, обяснение някакво около нещата, които се случват в Европа. Аз бих искал сега от ваша гледна точка, като човек, който живее тук в България и се бори доста активно нали, за така,
осъждане на нацистското и фашистско минало на страната, под каквито и да било форми, да кажете може би няколко думи за общия климат, за нещата, които се случват в образованието, в образователна сия, за начините, по които се представя фашистското и комунистическо минало на тази страна, за опитите то да бъде заметено под килима и забравено, без да бъде осъдено и така нататък. Все неща, които са извършени в други европейски страни и които им позволяват да изграждат някакво нормално бъдеще. В крайна краища, мотото на Европейския съюз е никога повече. Аз това иска да допълня първо да кажа, че друго не, абсолютно невярно в тази реч на Дянко Марков, нещо, което той не би могъл да не знае 2000-та година, а именно, че депортациите на гражданско население по време на Втората световна война са третирани като военно престъпление. И това е станало съгласно Нюрнбергската харта и процесите, които течаха в Нюрнберг веднага след Втората световна война. Обявяването на тези 11 343 човека за ничи, според мен е един голям проблем в нашето. Не само за враждебно. Дянко Марков ги определя като враждебно население. Внушавано е обаче на останалото население, че те са ничие население. Те са ничии тези хора. Войната е за тези ничии хора. Като стадо овце, без овчар. Да, ничии хора. Проблема е, че историята започна да се чете по начин, по който се налагат едни мантри. Мантрата е: цар Борис е спасил България да не участва с армия, с войски във Втората световна война. Никой не говори за възможностите, които българската държава тогава подпомага тила на фашистка Германия по време на Втората световна война. Другата мантра, за която се опита и самия Дянко Марков да каже: ние сме спасили всички евреи, разговаряйки с множество хора, от по-млади вече, по-старите са позабравили, тъй като това, за това не се говори. Абсолютно не се говори. Повечето хора не знаят за абсолютно антисемитските закони, които са приети по времето на царство България 1941-1944 година. Никой с младежи, вчера разговарях с едно момче, което е завършило право. За него изучавал една специална история на българската държава и право, където се близи този период. В неговата глава останало, че на българските евреи не са давали да слушат радио. Той не знаеше за това, че са били задължавани да носят жълти значки, че има вечерен час, че същите са интернирани от големите градове, че голяма част са в трудови лагери, че има специален закон, с който им се отнема имуществото. Отгоре на всичко и процесуалните закони са били променени така, че те са действат като извънредни съдилища. Нали? За това не се говори в България. Ние знаем, че разпространява се, че цар Борис е спасил всички евреи и че не се е проляла кръв по време на Втората световна война. Надеждата ми е, че все пак има, макар и млада, но много малка, но млада и будна част от младежите. Наблюдение ми е, че четвърта или пета година основните двигатели на антифулков марш, на това да се разпространява и разяснява, че бежанците не са скотове, които ще ни нападнат и убият. Всички тези антирасистски, антиксенофобски прояви е в ръцете на студенти, предимно младежи между 20 и 30 години. Те са най-активната част от външната, поне това, което виждаме, съпротивителна част, да не се налагат идеите на ксенофобията в България. За мен звучи като много сериозен повод за оптимизъм. За съжаление не, защото по-голямата част е инертна. След като никой не говори какво се е случвало в тези времена, след като няма... Но вижте какво се случва в българската национална телевизия. Това е телевизията, която се плаща с парите на данъкоплатците. Една от темите, която беше разглеждана в едно предаване история, беше Богдан Филов.
на Богдан Филов има кръстена и аудитория в Софийския университет. Този опит, чрез да се реабилитира това славно време, както твърди Дянко Марков и хората около него, и да му се даде чисто патриотичен вид, всъщност замита историята и не позволява да разбереме какво се е случило, да го осъзнаем и наистина да стигнем до този катарзис, където част от народите в Европа го преживяват. Защото ако погледнете по улиците, особено се разходете от Мария Луиза и малките улички покрай Мария Луиза, свастиките са навсякъде. Аз лично съм ходила да боядисваме свастики отгоре. От време на време има, да ги заличаваме с боя. От време на време се организираха едно-две такива събития с ученици да се заличават свастиките, но навсякъде е пълно с свастики. Навсякъде това страшно лице на фашизма и нацизма се появява при нас. Няма, на пръсти са, тъй като писах по този повод, делата, които се водят срещу хора, които, въпреки че има такъв текст от наказателния кодекс. Това се приема за нещо нормално. Последната огромна свастика, която видяхме, беше на футболния матч с ЦСКА Левски по време на матча. Да. Считам, че няма до някъде воля на държавата, защото тези групи пронацистки, които празнуват покрай едно друго дело, в което участвам, иззето от компютрите на тези, повечето са младежи, е видно, че те празнуват рождения ден на Хитлер. Те се събират със своите знамена, със свастики и празнуват общи такива техни празници. Има известна свързаност, организираност между тях, което не са толкова многобройни, за да не може, нали, ако имаше воля държавата, да се справи. За мен е притеснително, ако тези хора се използват от политически сили или се държат от политическите сили като една бойни отряди, в които да бъдат ползвани в определени моменти. Аз би си позволил да разширя зоната на опасността от тези сравнително, вероятно малко по брой радикализирани, но значително по-голямата опасност, която самият аз виждам като човек, живеещ в страна, която е направила може би най-решителния опит и успешен опит за раздяла с миналото в Европа, значително по-голямата опасност за цялото общество е може би съзнателно поддържаното невежество по отношение на миналото и отказа за по-сериозно представяне на тези негови аспекти, които действително го показват като нещо, което е антихуманно, античовешко. Да вземем, в момента в България, според мен, текат два паралелни процеса на опити за оправдаване на миналото. Единият от тях е опита за оправдаване на комунистическото минало, който мога да си представя, поради факта, че е по-близък до нас и сравнително по-болезен, е може би малко по-неуспешен, надявам се. Другият опит за оправдаване и разкрасяване на историята е опита за представяне на предвоенната и военната история на България като едва ли не успех. Ще се спра на тази предвоенна и военна история и ще изкажа аргументите, които съм формулирал на други места, за да поясня на хората защо не можем да си позволим да се отнасяме с лека ръка и не само с лека ръка, ами с някакъв оптимизъм. И вижте колко сме били хитри, ние сме минали метър. Нас не са ни избили, нали, за разлика от сърбите и гърците. Ако го нямаше този умен цар, който като някаква лисица, нали, така хоп наляво, хоп надясно, ми ние щяхме да бъдем днес една унищожена нация. Защо тези аргументи не са валидни? Първо, ние нямаме реална представа историческа за военните престъпления, които нашата армия и държава е извършила през това време. Започна да се говори полека-лека за огромното престъпление във връзка с депортацията на евреите и подготовката му. Защото фактът, че на тях им се отнема гражданството и не получават никакво, на практика е
99% от свършване на работата по унищожението им, защото това е международния казус, с който се работят, който нацистите работят в цяла Европа. Първо правят тези хора, отнемат държавната защита на тези хора навсякъде. В Европа след това, като хора без паспорти, ги унищожават без никакви проблеми. Нашата страна, нашето правителство абсолютно съзнателно предприема тази крачка, знаейки много ясно какво следва от нея. Тоест, тук имаме един пример за абсолютно патологична неморалност, която се премълчава и отново някак си по Андрешков си, бе сега, били сме ги поизбили малко. Ми те там, нали, някакви, кой ги знае? Това първо. Второто нещо, което ние имаме едно ужасяващо унищожаване, смазване на възстанието в драма, за което цифром и словом на мен ми е познато едно изследване в българската история. Самия аз съм публикувал няколко неща по този въпрос от външни източници. В България изобщо не е известно, че жителите, мъжките жители над 14 годишна възраст на двете села основни, някъде около 800, да не споменавам цифри, защото мога да... Просто са изкарани извън селата, там са изкопани едни канавки и те са разстреляни. Не, масово. Затова не се говори нищо. Нали, след това имаме една окупация, която е доста жестока. Има връзка с техници, създадени националистически отряди, които нашите хора поддържат в борбата им срещу гръцките... Нали, те са комунисти от другата страна. Там се тече една жестока борба, в която нашите окупационни сили участват много, много, много ясно, много тежко. За всички тези неща не се говори нищо. За тях няма желание да се поеме каквато и да било морална. Няма желание те да бъдат представени пред хората. Те просто не се знаят. Драма, какво беше това? Драма, то в театъра. После, другото нещо, което се създава в тази страна, в резултат на тази силово управление, което аз бих сравнил по-скоро с Владимир Путин, отколкото с, да речем, Адолф Хитлер, защото все пак има някаква работеща Народно събрание, има опозиция и действително в определени случаи опозицията постига и резултати, както става чрез дейността на Димитър Пешев основно. Сега, до каква степен тези неща могат да бъдат определени като функционираща опозиция, вероятно, но не е точно хитлеризма на Хитлер. Но, това, което се създава като много, много ясна нагласа в тази страна и което служи като матрица на комунистите, е, че силата оправдава всичко. Онзи, който държи силата, няма нужда от морални и етически оправдания за дейността си. И обществото приема това. И то го възприема като метод на действие. Третото нещо, което се случва, е, че отношението към малцинствата българските, представено по-късно като спасяване, което на практика е тяхното икономическо ограбване, изпращането им в лагери, обявяването им така като малцинство за нежелан елемент и в крайна краища изхвърлянето им от страната 10 години по-късно вече при комунистическото правителство, тъй като от тях няма просто какво вече да се вземе и самите те нямат желание да живеят в една страна, в която се чувстват чужди и нежелани. Всичко това се превръща в генерална репетиция за нещата, които по-късно ще се случат с българските мюсюлмани. Защото с българските мюсюлмани е направено точно същото нещо, което е направено с българските евреи. Отнети са им имуществата, въведени са в лагери водачите им, огромна част от тях са изхвърлени от страната с перспектива всички да бъдат изхвърлени. Само че в единия случай го наричаме спасение, в другия го наричаме възродителен процес. И осъзнаване на факта, че това е едно и също нещо, няма никакво в обществото. Няма дискусия, няма разговори, няма просвещение. Фактически обществото живее в една дълбока амнезия, надявайки се, чрез факта на това, че то било забравило своите представления, някак си така от само себе си ще се събуди с чиста душичка и ще стане едно много европейско общество, много просветено, много напредничаво, без да осъди миналото си. Това не може да се случи и наша задача на хората в тази страна, които виждат това като проблем, е да го представяме именно по този начин пред обществото. Като една борба за паметта. Борба, битка за миналото. От тук нататък ще слушам вашите мисли. Да ще ми позволите да не се съвсем съглася с аналогията на цар Борис с Владимир Путин, защото нека да не забравяме, че по това време има 22 хиляди участници в съпротивителното движение. Като покрай тях има множество ятаци, множество хора, които от семействата им, които са оказали помощ.
Нека не забравяме, че по времето на цар Борис, и за което също никой не говори, са се извършили масово разстрели, подпалване и също така депортация на мирно население, т.е. изселване на мирно население без никакъв съд и никаква присъда. В селото, до което живея, ми разказваше моят баща, при една такава акция, един човек, който е заподозрян за ятак на партизански отряд, един човек с психично отклонение, бидейки военен полицай, с четири дървета ги превеждат със сила, този човек го завързва за четирите дървета и го пускат и той бива разкъсан. Това е пак по времето на същия този наш спасител, цар Борис III. Не говоря, и тук според мен е абсолютно потвърждавам това, че вместо Българската национална телевизия да представя дискусия по темата Филов, бихме могли чрез Българската национална телевизия и радио, които са обществените ни медии, да се започне темата какъв е бил режима по време на Хитлер. Предполагам, че имам много да уча, защото виждам каква степен се невежи собствените ми думи. Нали, сравнението между Путин и цар Борис III очевидно е нещо много, много подвеждащо и евентуално опасно. Тъй като може да накара хората да го оправдаят. Да. Нямам такова желание. Да, няма как да се... Просто темата, нещото, което се опитах и в съда да кажа, където мога ще го кажа, че... Малко сме закъсняли ние в България с тази политическа дискусия. Закъсняли сме, но тази политическа дискусия мястото и не е в съда. Естествено. Не е в съда. Тя е обществена. Тя е обществена. И опитите да бъде заобиколена обществената дискусия и да се получи индулгенция чрез осъдителна присъда на журналист на това време, на този съюз на българските национални легионери, които считат всички друговерци, те така ги наричат, ще трябва да се измътат от България. Друговерци? Друговерци, Боже, да. Боже, Господи, колко натоварена. Тя върви от възраждането, от нали, просто всички душмани. Опита да се обясни, че генерал Луков не е кръволок, а един герой от Първата световна война. Факелни шествия има не само в София, в Кюстендил скоро писах пак до общината, че се провежда такова факелно шествие пак в името на един от тези много патриотични български генерали, водещи тези легионерски организации. Хората не знаят за Бранник и Ратник, хората не знаят за закона за отнемане на еврейското имущество. Хората просто, младите не ги учат, старите отдавна са ги учили и не се говори по тази тема. Ще спомена един, според мен, почти куриозен момент, който наблюдавах в българската телевизия. И то в това много известно предаване на история, което се води от доста умен човек, доколкото виждам. Да. В него свидетел ставам на следния диалог. Говорят няколко поканени историци, големи светила, сред тях и Николай Поп-Петров, но този академик Марков, малкото му име забравих, който е известен, Георги Мисля Марков, който е така известен с, че ги нарека спорни възгледи човек, заявява в един момент, за нещастие ние във втората страна бяхме на страната във втората световна война бяхме на страната на губещите. И водещия го поглежда така, защо за нещастие? Ами ако бяхме, вика, я спечелили, аз днеска книгите си нямаше да ги представям в София, но може би ще да ги представям в Солун или на остров Тасос. Да. При което на мен, нали, челюстта ми пада и след това написах дълъг текст, в който казах, представете си един немски академик, нали, който казва, че ако, нали, се беше случило това и това, той днес нямаше да се представя книгите в Берлина, но може би в Москва. Знаете ли какво ще се случи тогава? И написах така един вариант на това, което се случи, доста комично изглеждаше, защото понякога човек трябва и да се блъсне по челото и да започне да се смее над собствената си глупост. Може би това е най-така ефективният начин. Какви са тези неща? България в 21 век
човек от Българската академия на науките заявява, ние трябваше да бъдем на страната на Хитлер до край и трябваше да спечелим. Срам и позор. И обществото седи и гледа и никаква реакция. Пак добре, че имаше сега известна реакция на кандидатите за управляващи от страна на Обединените патриоти, които бяха предложени, един за заместник министър, другия вече напомня за какъв, които гордо си държаха публикуваните във Фейсбук снимки, където са отправили към цялата общност, която ми гледа снимките, фашистки поздрав. Самото заиграване с вице-министър председателят ни Валери Симеонов, който в опит да ги оправдае, всъщност се издаде какво е неговото отношение към този период, за майтапчийските снимки, които той като студент си правил в Бухенвалд. Това считам, че в Западна Европа наистина вече е невъзможно да се случи. Не и на политическо ниво. Не и на политическо ниво. Особено когато става дума за управление на страната. Това именно незнание на какво се е случило, защото аз съм виждал изумени погледи на български туристи в Северна Гърция, където имам на много места такива паметни плочи за избитите от окупираните от българската Македония също. Войска, та реакцията на тези български туристи е, а тези ни мразят, вижте какво са сложили. Да. Липсата на знание, липсата на опит за обективно прочитане какво се е случило, довежда до реабилитирането на това време. И преповторението. И преповторението в някаква степен. И стигането пък на хората, които считат, че че така е било, нищо друго не е могло да се направи. Това е житейски правилно така ние да влеземе да участваме в тройния пак по този начин да се отнасяме към тези хора като нещо окей за тях. Исках да ви попитам по нещо друго, което ми се струва силно важно, силно знаково във връзка с това дело. Доколкото разбирам, в хода на неговата подготовка изведнъж се е случило нещо, което мога да определя единствено с думата куриозно. Оказва се, че в един момент една група български евреи подписват документ, в който не съм съвсем хода, нали, поддържат идеята, че Дянко Марков е неправомерно обвинен и че той е добър човек и че срещу него не може да бъде. Сега, фактът, че именно... Той не е антисемит, че той обича евреите. Това е много странно. Сега, нещо, което разбрах от кухнята на делото също е, че определени еврейски организации, към които Юлиана Методиева се е обърнала с молба за подкрепа са и казали, ми виж какво, ние сме на твоя страна, но не можем да направим нищо, защото ще имаме неприятности. Бихте ли могли, доколкото ние не искаме да се впускаме в някакви неправомерни спекулации тук и неща, които биха прозвучали смешно или може би дори въпросително, но до каква степен тези процеси, които текат, до каква степен това е показателно за някакви процеси, които текат в момента в България? Има ли действително някакъв опит от страна на някакви политически и обществени кръгове да се потискат гласовете, които се опитват да представят този минало, този вид минало и това минало именно по някакъв критичен начин? Има ли съпротива срещу опити да се освети миналото? Откъде и вече? Съпротива, включително попадайки на една дискусия по повод делото на Дянко Марков, продължаващия да ни бъде евродепутат, който го заведе в... Спомням си, сигурно ще го намерим на видеото, да. Андрей Ковачев, мисля, че се казва, каза, че много силно се надява, че той е евродепутат, казвам, нали, тук не всеки един от тези хора се изказват в качеството на общественик и политик, че дълбоко се надява втората инстанция да отмени оправдателната присъда на Юлиана Маркова. Методиева. Да. Факт е, че нито големите еврейски организации не излязоха от името на организациите, но част от тях се подписаха в подписката в защита на Юлиана Маркова. Но беше притеснително, че самите те не излизат с
от името на организацията. Според мен това би било по-добре. Но как и да е, въпросът е, че трябва да се говори, че когато ти се съгласяваш, възхваляваш управлението на цар Борис, когато ти се съгласяваш, че нищо не е могло да се направи тези 11 000 човека, 343-ма са ничии, ти всъщност си антисемит. Това е тезата. Че можеш да кажеш, аз много обичам евреите, както той твърди, че но те са враждебно население. Да, има свои приятели евреи, но те са враждебно население. Разбирам, да. Принципното положение пред Дянко Марков ми се струва следното. И одобрението и съгласието на това, което е станало с миналото, те прави в някаква степен съпричастен, отговорен. Да. Отказа на Дянко Марков да поеме отговорност за миналото си, т.е. тази книга, написана на легионерите, не съм вечално, легионерството, доколкото разбирам, е един опит да се представи една по документи, Николай Попетров има сборник с документи, така, устави, учредителни на тези организации, от които отново, от втора ръка, става ясно, че това са антисемитски и профашистски организации. Тоест, не е въпрос на спор, то е написано черно на бяло. Когато един човек се опита да представи това минало по друг начин, той според мен изпада точно в ситуацията на комуниста, който отказва да осъди патологичното, престъпното минало на Българската комунистическа партия. Защо в такъв случай би трябвало да правим някаква разлика между двамата? Общо взето много повече хора в тази страна мисля, ще се съгласят, нали, че един неразкаял се комунист е нещо лошо. Защо изведнъж се оказва, че неразкаяният легионер е нещо хубаво? Къде е разликата между двамата? И в един момент се оказва, ето Даниела Горчева, дълбоко спорна фигура, която беше една от така активните участнички на времето в осъждането на възродителния процес, т.е. на българския национализъм в неговата комунистическа форма. Няколко години след това изведнъж се обърна на 180 градуса. Не знам откъде тя черпи историческите си познания и с какви, така, с какво самочувствие нарича себе си историчка, но тя изведнъж заявява, че българският национализъм от преди войната е бил нещо безкрайно, безобидно и така хубаво. Нали? Всички тези неща, за които говорим, жертви, разстрели, насилие в чужбина и в страната, военен режим, авторитаризъм, липса на демокрация. Всичко това изведнъж се подмита под килима и се заявява, че нали, българският национализъм бил нещо хубаво. Има, нали, аз веднъж го споменах така в един спор. Има коалиция създадена 32-а или 34-та година от всички български и балкански държави. Пак за предпазване от България. Това означава, че те са се виждали до такава степен заплашени от военно нападение в България, че се принуждават да се обединят срещу нея. Като как така сме толкова мирнички и добрички, а хората толкова много ги е страх от нас? Това също е нещо, като е безкрайно неизвестно. За този пакт не съм виждал да се споменава в български исторически документ. Аз знам за него от енциклопедия Британика. Нали, безкрайно невежество, безкрайно и припокриване, пъкане под килима на неща, които не могат да бъдат оставени под килима. Те просто ни правят неспособни. Известна е фразата на Карлос Сантеяна. Онези, които забравят миналото, са осъдени да го преповтарят. Дебата за историческото минало се води само в една плоскост. Налепена на етикети и комунист, антикомунист. Сега пак покрай това дело видях, че Лиляна Методика е много далече от каквито и да било леви убеждения. Покрай нейната позиция, че тези хора са могли да бъдат спасени, я обявиха, че е червена комунистка. Това никъде няма да ни изведе. По този начин ние да се опитаме да разбереме, преосмислиме миналото. Само на тази плоскост. Да. Той опира до там. Едните са комунисти, другите са антикомунисти и започва, мисля, че Лея Кон беше хубаво написала един пост във Фейсбук, тъй като има една такава реклама. Моята реклама е по-готина от твоята реклама, сега моя нацизъм е по-готин от твоя комунизъм. Да, да. До тук опираме.
докато попираме по този начин, няма да, нито да го научиме, нито да го разбереме, за да може да го преосмислим и да го повтаряме. Мисля, че това е добър начин да завършим разговора. Говорихме много, освен ако се сещате за други неща. Ами нещо, да? Което се, и с това бих искала аз да завърша. Един от лозунгите на антифашизма беше: никой не е забравен, нищо не е забравено. И аз не бих искала да забравим за тези 11343 човека загинали. Това е борбата. Да не забравяме за никой и за нищо. Благодаря ви. До нови срещи, както се казва.